е нещо, което си мисля, че всички нас е така непознато. Инвентаризация. Нали знаете, че всички правим такова нещо? Правим ли? Свършва зимата, идва пролета и какво правим? Влизаме къщи, отваряме гардероба и какво правим? Инвентаризация, нали така? Кое мога да се напъхам и в кое не мога да се напъхам след зимата? Кое става и кое не става? Нали така? Други пък, които имаме такъв счетоводители между нас, и те знаят, те пък в тяхната област правят друга инвентаризация. Обаче има ли такова нещо в Библията? И кой я прави? И защо я прави? Така че това, което ще направим днес, ще си поговорим върху няколко стиха от посланието на апостол Павел до римляните. Ще видим къде има там инвентаризация, кой я прави, защо я прави и какъв е резултата от цялата тая работа. Защото е важно не само човек да си направи инвентаризацията, ами да си направи и извод от нея. Ще видим кой какво прави и какъв извод си прави. И така, 4 глава, първите няколко стиха, значи тя следва 3 глава, разбира се, в която апостол Павел говори за праведността чрез вяра, а не чрез делата по закона. И в тази 4 глава, в първи стих, той започва и казва: и така, какво ще кажем, че нашият отец Авраам е намерил по плът. Защото ако Авраам е бил оправдан чрез дела, той има с какво да се хвали, но не пред кого? Не пред Бога. Понеже, какво казва Писанието? Авраам повярва в Бога и това му се счете за праведност. Звучи като счетоводство, нали? Много близко. Така. А на този, който върши дела, наградата му не се счита като милост, а като дълг или като задължение. А на този, който не върши дела, а вярва в онзи, който оправдава безбожния, неговата вяра му се счита за праведност. И така, казва апостол Павел, извод до тук, от което е казал, какво да кажем, че нашият отец Авраам е намерил по плът? Той задава един така много важен и интересен въпрос. И въпросът му общо взето означава така: може ли Авраам да се похвали с делата си, които е извършил като човек, човешките си дела? Дела, които той е извършил с човешката си сила. Това е всъщност неговия въпрос. Може ли да се похвали той с делата си? И ако погледнем делата, които той е извършил, можем да кажем: ами да, има за какво да се похвали. Обаче в следващия стих казва така: защото ако Авраам е бил оправдан чрез дела, той има с какво да се хвали, обаче или не пред кого? Не пред Бога. И това е, което всъщност апостол Павел иска да каже, че ако Авраам е бил оправдан и е станал праведен, той не е било чрез неговите дела, затова не може да се похвали и да каже: аз станах праведен чрез собствените си дела. Каза, може да го каже пред хората, обаче пред Бога не може. Няма как да стане това нещо. Защото никой, Павел вече го е казал, не може да стане праведен чрез дела. Нито по закона, нито през каквито и да било абсолютно други дела. И той използва Авраам. Защо? Защо Авраам? Защото той е баща на вярата. И така, продължава и казва така: понеже какво казва Писанието? Авраам повярва в Бога и това му се счете за праведност. Тоест той не връща обратно към Стария Завет. Битие 15 глава. Той цитира този стих: Авраам повярва в Бога и това му се счете за праведност. Какво се случва в тая 15 глава? И защо той се връща там? И какво се случва, за да може апостол Павел да стигне до това заключение и да цитира този стих в подкрепа на това, че праведността е чрез вяра, а не чрез дела. В тая 15 глава, в началото, Авраам има видение. Той се е в шатрата през нощта и има видение. И това нещо се случва след като в предната глава той е бил на война, воювал е, победил е, освободил е там племенника си, Мелхиседек го е срещнал, благословил го е, отказал е да вземе от плячката, защото неговите думи са така: аз излязох да воювам в името на Бога,
казах, че няма да взема нищо и затова няма да взема абсолютно нищо. И след това през нощта има видения. Бог отива при него и му казва: Авраме, аз съм твоя щит, твоята награда е много голяма. И това е едно много хубаво послание, което Авраам чува. Между другото, той не е още Авраам с две ата, е още Авраам. Така че това послание, което чува, е много важно и аз си мисля, че е едно добро напомнение за нас днес. Бог му каза: аз съм твоят щит. Какво означава това? Защита. Има ли нужда той от защита? Той му каза: даже не се боя. Ами, вижте, Авраам живее в шатери, пътува напред-назад, влиза в чужди земи, ето бил е да воюва. Има ли нужда от закрила? Абсолютно, и Бог му каза: аз съм твоята закрила, а не твоята сила, не твоята способност. Аз съм твоята закрила. И след това той му казва: наградата ти е много голяма. Може би той се обръща към факта, че Авраам се е отказал от плячката, която му се полага, защото е бил уверен към това, което е казал пред Бога. И Бог казва: аз ще те благословя повече. Не знаем. Но в крайна сметка Бог му казва: ще има награда, ще бъдеш благословен, аз ще ти дам още повече. И звучи добре, нали така? Обаче се случва нещо друго, което също е много ценно за мен. Авраам отваря сърцето си пред Бога. И го прави по наистина един много такъв, много личен начин, който аз искам да използвам, за да насърча да бъдем открити, наистина честни с Бога. Дори за неща, които някак си, по някаква причина мислим, че не можем да кажем, защото едва ли не ще звучат недобре пред Бога, но са в нашите сърца. Авраам казва така: добре, ще ме благословиш. Той си мисли наистина за материални благословения. Обаче какво ме ползват тия неща, казвам го със свои думи, ако ти не ми даваш син, ако ти не ми даваш наследник? Искам да видите вярата на Авраам. Той каза: ако ти не ми даваш наследник. Според него, кой ще му даде наследник, син? Бог. Той знае, че не може да има син по-човешки. Опитвали са се, може би, много пъти с годините. Не става. Обаче той вярва, че Бог може да го направи. И въпреки всичко не го е направил до този момент. И той казва на Бога, отваря сърцето си и казва: ти ще ми дадеш благословение, наградата ще ми е много голяма, ама тук вътре нещо липсва. Аз искам син. За онова време да имаш син наследник е било нещо много важно и много голямо. А той го няма. И казва: ти не ми даваш син. Едва ли не той каза: да, материалното да, но някак си онова, което купния, което искам, аз го нямам. Не ми го даваш. Не знам какво чувате в тия думи на Авраам. Може би неговото разочарование, аз дори бих казал, може би звучи някак си като едно, може би обвинение към Бога, че, нали, да, аз вярвам в теб, обаче можеш да го направиш, ама не го правиш. Това е неговото сърце, това е вътре в него и той си го казва на Бога. Нали, като го четем, наистина сякаш не звучи добре, нали? Как така ще кажеш на Бога: ти можеш да ми дадеш нещо, но не ми го даваш, тъй че той дет ми го даваш някак си. Не е толкова важно. Дали Бог му се разсърди, как мислите? Някога си мислим, че ако кажем нещо напреко на Бога, едва ли не той ще натрясне с грамотевица, ще не обиди, защото едва ли не сме били искрени и честни с Него. Нима той не знае какво е в сърцето ни. Аз мисля, че той иска пък в крайна сметка да бъдем искрени и честни с Него. Това е истинската интимност. Да бъдеш искрен, честен, да си кажеш нещата такива, каквито са. И тогава Бог прави нещо, което е много важно. Той извежда Авраам навън. Той му говори във видение, обаче го накара да излезе навън, да излезе извън шатрата. И след това каза: погледни към небето, дигни погледа си към небето и изброй звездите, ако можеш да ги изброиш. Мисля, че всички ние сме го виждали това нещо. Когато времето е топло, хубаво, няма облаци, излезеш навън, погледнеш това хубаво чисто небе и всичките тия звезди, дето са
пръснали по него. И някой път небето е толкова хубаво и чисто, че сякаш виждаш и дълбочината. И виждаш колко е необятно огромно е това нещо. Цялото това нещо е пълно с звезди. Бог му казва, ако можеш да ги изброиш. И той е прав, че не може да ги изброи. И аз като си четях тия неща и това, ако може да го изброи, викам, чакай пък ще попитам Google, той уж всичко знае. Да видим пък дали някой не се е опитал някаква сметка да направи на тези звезди. Нали? Колко ли ще са пък? И се оказа някакво число, дето аз не знам колко нули са и не знам дори как точно трябва да се произнесем. И всъщност те даже не твърдят, че е точно така, за около 200 милиарда милиони звезди. Не знам колко нули са. Аз написах колко нули са в това число. Не знам дали ги видях, дали не са 12 нули след 200 или са повече. Не ги знам колко са. Не можах да се ориентирам много, но бяха много нулите. И това е, защото учените имат телескопи, не знам си какво, къде гледат, как го правят. А пък Авраам нямаше такива неща. Той просто трябваше да излезе в тъмното, когато небето е чисто, хубаво, светло и се виждат звездите, само да дигне погледа си нагоре, да ги погледне. И Бог му каза, можеш ли да ги избориш? Погледни ги. И той отиде и ги погледна. И всичкото това нещо е пред очите му. И тогава Бог му каза, така многобройно ще бъде твоето потомство. Помислете си за мен за Авраам. Той знае, че не може да има син. Току-що е казал на Бог, не ми го даваш. И в един момент Бог го извежда навън и му каза, аз искам да видя колко огромно ще бъде твоето потомство. Искам да го видиш. Знаете ли, всъщност тази сутрин го осъзнах, понеже си преглеждам нещата преди да дойдем тук, се замислих и всъщност това, което Бог направи е много силно. Той не само му каза толкова много ще бъде, той му го и показа. Така че Авраам имаше не само думите на Бога, но той сякаш имаше и картината пред себе си. Вярно, че не бяха хора, като нас, да ходят, но той имаше пред себе си видимата картина на Божието обещание. И днес ние имаме видимата картина на Божието обещание. Спасение чрез вяра в Исус Христос. И Господната вечеря за нас е една такава видима картина. Поглеждайки хлябът и виното, знаем, че Господ е верен и изпълни това, което беше обещал. Христос умря, за да бъдат нашите грехове простени веднъж за винаги. Неговата кръв беше пролята, за да бъдем очистени, за да имаме нов живот и да живеем и да бъдем тук като Божии деца. Заради Христос. Това е изпълнението на Божието обещание. Така както Авраам имаше пред себе си една видима картина на Божието обещание, и днес ние имаме тази картина и нека да не я забравяме. И аз вярвам, когато Бог му показа това небе пълно с звезди, той не му показа само физическите потомци. Той му показа цялото потомство. Защото Авраам има и потомство откъде? Чрез вяра. Защото ние сме негови потомци заради вяра. Чрез вяра. Така че той сякаш имаше възможност да види и цялото си духовно потомство. Така че, мога да ви кажа, може би да ви се стори странно, но по някакъв начин той видя всеки един от нас. И не видя там горе на небето. И се замислих и си казах, защо Господ използва звездите горе на небето. Ай, можеше да го направи през деня и да му покаже тревата. Кой може да избори тревата? Никой. Обаче, какво правим с тревата? Тъпчем я, кусим я, животни ги ядат. Обаче звездите, къде са те? Те са Божието творение горе, надалеч от човешка ръка. Там е Бог. Те са в Божията ръка. И когато мислих и за това нещо, седих преди време, когато започнаха тук съживленията в България, имаше така едно видео, мисля, че четох и след това една статия, за едни учени вярващи християни от университета в Тексас,
решили, използвали компютър, за да реконструират картината на Земята преди потопа. Изследвайки там какво пише за потопа, какво що, и направили реконструкция как е изглеждала точно Земята, как е била обвита, какво е имало, откъде са се взели тия огромни потоци отгоре и всичкото това нещо. И казвам, че Земята тогава е била съвсем различна обвивка. И когато хората са можели да погледнат нагоре към небето, те всъщност не са виждали звездите така, както ние ги виждаме днес. В какъв цвят са днес звездите? Бели, общо взето, нали така? Те казват, възоснова на това, което са направили, че всъщност по това време, преди потопа, когато хората са погледнали нагоре, са виждали звездите цветни. Не са били всичките едноцветни, са били цветни. Това е Божието творение. И всички ние сме уникални и си имаме своят цвят в очите на Бога. Защото сме различни. Негови лица сме, но като Негови лица ние сме различни. И тези, които имат повече от едно дете, знаят, че лицата са различни. Много. Дори и близнаците са различни. Колкото и да са близнаци. Така че това е една невероятна картина, която Авраам видя, която Бог му показа, за да може той наистина някакси не само да чуе, но да може и да види. Обикновено човек се учи и възприема нещата, като има повече сетива, които са включени в това, което той чете, учи, пише или така нататък. Така че по един невероятен начин Бог му показа какво ще се случи в бъдещето. И се каза, че Авраам повярва в Господа и той му го счете за праведност. Какво направи всъщност Авраам, за да му се счете за праведност? Повярва? Той не направи абсолютно нищо. Нямаше абсолютно никакво такова дело да е направил, за да може Бог да каже браво, праведен си. Единственото, което направи е, че отиде, излезе отвън в шатрата, погледна нагоре и повярва. Прие това, което Бог му каза. Каза да на това, което Бог му каза. Съгласен съм, приемам го, вярвам, че наистина ще стане. И Бог каза, това му се счете за праведност. И това е много важно, защото Павел го свърза, както ви казах, и с 3 глава. Защото вижте, когато това нещо се случва, Авраам нямаше закон. Ако някой можеше по това време да отиде и да му каже, че чувал ли си, знаеш ли за Моисей, какво щеш да му каже Авраам? Кой е той? Не съм го чувал, не съм го виждал. Ами ти за закона на Моисей знаеш ли? Какъв закон? Авраам, когато това нещо се случи, нито нещата опираха до някакво родословие, нито до някакъв закон, никакви дела. Чисто и просто вяра. Затова апостол Павел използва неговия случай, за да покаже, че вярата е много по-скъпоценна и много по-важна от всякакви религиозни дела, които човек може да извърши. Вярата, чистата вяра в сърцето на човека. Тя е, която променя човека, тя е, която прави човека праведен. И затова апостол Павел казва, когато в Римляните, когато цитира този пасаж, той използва точно тази думичка, че му се счете за праведност. Мисля, че някои преводи използват май друга дума. Вмени. Мисля, че вмени. Така. И тук стигаме до нашата инвентаризация. В гръцки думичката, която е преведена счете или вмени, е логицомай и означава да направиш инвентаризация и да стигнеш до някакъв извод от тази инвентаризация. Какво означава това? За да стигне до там, че Бог да му каже праведен си, какво е направил Бог? Инвентаризация или опис. Какво е проверил, какво е описал? Авраам стои и гледа към небето. Какво проверява Бог? Къде прави инвентаризацията? Къде описва?
Е тук вътре. Там, където приглежда, там, където описва, там, където проверява. И какво намира той? Намира вяра. И казва, правилен си. Същото направи с всеки един от нас. Той направи инвентаризация в сърцето ни. Когато ние приехме Христос, Бог погледна и каза, да. Това е. Вяра в моя Син Исус Христос, когато аз пожертвах за Неговите грехове, за да може, ако Той повярва и го приеме, той ще бъде спасен. Така че Господ го направи с всеки един от вас. Проверил, описал и се произнесъл праведен. Праведен чрез вяра, а не чрез дела. И затова той използва и този пример с Авраам. Вижте, Бог никога няма да изчете или да вмени на човека нещо, което той няма или не е. Бог не се самозалъгва, Бог не лъже, той винаги казва истината. Ако той е направил инвентаризацията, описа, погледнал, видял, че има вяра, той ще каже истината. И когато той вижда това, което е, той казва, да, праведен си. Той няма да излъже, няма да се самозаблуди, той ще каже истината, защото той е истинен Бог. Няма да вмине на човека, което той няма или което той не е. Така че неговото свидетелство наистина е много важно. И когато Бог проверява сърцата ни, вижда вяра, той каза праведен си. Праведност чрез вяра. И това е истинската праведност чрез вяра, а не чрез дела. Едно така бързо отклонение, може да се чува или може да не, но за съжаление има различно разбиране относно праведността. Аз вярвам, че понеже ние сме повярвали, сме приели Христос, ние сме праведни. В нашата същност сме праведни, нашата духовна същност. Но някои хора казват, че когато Бог погледне към нас, той не гледа през Христос. Той сякаш той не вижда нас, ами гледа през Христос и затова казва, сякаш Бог се самозаблуждава по този начин. Истината е, че Бог вижда нас, защото ние сме Негови лица. Той няма нужда да ни гледа през някого или през нещо. Той гледа директно в нас. Той вижда кои сме и знае кои сме. Други казват, че това е някаква позиционна такава праведност. Бог ни гледа все едно, че сме в Христос. Какво обаче означава това нещо да си в Христос? Библията казва, че ако някой е ново създание, то е... Ако някой е в Христос, извиняйте, той е какво? Ново създание. Значи, ако ти си в Христос, ти си ново създание. Ти си роден от Бога. Бог е праведен свят, той не може да роди нещо по-различно. И когато той ни новоражда, ние наистина сме такива. Така че ние сме в Христос, но ние сме праведни в нашата духовна същност. И това, което Бог прави, че от тук нататък, чрез Святия Дух, той ни помага да живеем като такива, каквито сме. Нашите дела не са за да постигнем някаква праведност или нещо. Нашите дела отразяват кои сме ние. И това е Божия дел, не е наше дело. Защото Той ни е направил, Той ни е родил праведни и затова ние можем и да живеем като такива на тази земя. И затова можем единствено само на Него да отдадем славата. И затова можем и да му се поклоним и затова ние наистина вземаме Господната вечеря и се спомняме, че ние сме тези, които сме сега заради Христос. Не заради нас. Защото колкото и да сме били добри, всичките сме били недостатъчни. По никакъв начин. По никакъв начин. Римляни 4.16 казва така: затова оправданието е от вяра, за да бъде по благодат. Тоест не по заслуги, а да бъде, защото Господ така е решил. Така че, той каза по благодат и след това продължава. Така че обещанието да бъде сигурно за цялото потомство. Така че Божието обещание за спасение, за вяра, за праведност, чрез вяра, да бъде за всички, не само за Авраам. Той каза за цялото потомство. И тук той казва не само това, което е от закона, т.е. евреите, които се раждат, които са физическите потомци и наследници, а казва, но и за това потомство, което е от вярата на Авраам, който е баща на всички нас. Така че когато говорим за праведността на Авраам чрез вяра, това е същата праведност чрез вяра в живота на всеки един от нас. Без разлика. И така са нещата.
И 4 стих отново в Римляни, 4 глава, казва: на този, който върши дела, каза Павел, наградата му не се счита като милост, а като дълг. Тоест той каза, ако си направил нещо, плаща ти се един вид. Задължени са да ти направят нещо. Но след това продължава и казва: а на този, който ни върши дела, т.е. този, който ни разчита на делата си за праведност, а вярва в онзи, който оправдава или прави безбожния праведен, неговата вяра му се счита за праведност. Т.е. Павел казва, тези, които разчитат на дела, не могат да стигнат до праведност. Но ако ти разчиташ на това, което Бог е казал и вярваш в това, което Бог е казал, твоята вяра ти се счита за праведност. И накрая искам да завърша, преди да вземем Господната вечеря, с два много хубави стиха, които искам да видите, че Господ за нас е направил нещо много по-добро. Че имаме нещо много по-добро от старозаветните, въпреки тяхната вяра в Бога. И това е много такъв хубав, много насърчителен за мен стих, който наистина отново ни показва колко е важна жертвата на Христос. Колко ценно нещо имаме заради Христос и заради нашата вяра в Него. Евреите 11 глава, знаете, че тя е главата на вярата, нали така? Сещате ли се някои хора, които са описани в тая глава на вярата? Кои бяха? Айде да видим някой. Авраам със сигурност няма начин. Други кои бяха? Ной, кой? Още? Сара също. Исаак, Яков също са изброени. Най-първият, който е изборен обаче е кой? Авел. И така нататък. Да не ги изборяваме всичките. Така че изборени и даже това има стихове, които казват още безименни такива. Които са вярвали, които са живели. И в 11 глава 39 стих казва така: но всички тези, макар и да бяха засвидетелствани чрез вярата, т.е. те са имали вяра, живели са и казват, да, имаше доказателство, беше засвидетелствано, че те са наистина вярващи, че са имали вяра в Бога, че са живели с вяра в Бога, каза, не получиха изпълнението на обещанието. Тоест, въпреки вярата, която са имали, с която са живели, им е липсвало нещо. И автора казва, не са получили обещанието, изпълнението на обещанието. Значи имало едно обещание, до което те не са достигнали, въпреки вярата си и живота си на вяра. И кое е било това обещание? Христос е Спасителя. Жертвата на Христос и последствията от това нещо. И следващия стих казва така: да не би да достигнат съвършенство без нас. Защото за нас Бог беше предвидил нещо по-добро. Виждате ли какво казва Писанието? Да не би да достигнат до съвършенство без нас. А ние да не сме достигнали според този стих. Как мислите? И какво означава за нас? Със сигурност. Но вижте, казва, че Бог го задържа за старозаветните, макар и да имаха вяра, а го нададе на нас. Хората, които живеем в Новия Завет, с вяра в Христос. И казва, за нас Бог беше предвидил нещо по-добро. Ние имаме нещо по-добро от това, което те имаха. Кое е това по-добро, което ние имаме и което може да ни каже, че да, сме стигнали до това съвършенство? Имаме Христос. Имаме единство с Него. Това е, което ни прави духовно съвършение. Аз съм сигурен, че като чуете съвършенство, за какво се сещате първо? Някои казват Христос, обаче обикновено повечето вярващи се сещат за поведението си, за делата си. Се казва, какво съвършенство? Нека да бъдем честни. Обаче Библията има един друг поглед, духовен върху нещата. И говори за едно духовно съвършенство, което е заради нашето единство с Исус Христос. Това е, което те нямаха. Това е, което ние днес имаме. И авторът на Евреите каза, че това беше нещо по-добро, което Бог беше промислил за нас и ни го даде. Понеже Той изпълни това, което беше обещал. Изпрати Сина си, живя на земята, умря за греховете ни и беше възкресен, за да бъдем ние чрез вяра в Него праведни. Това, което Той направи.
И се казва също, аз не знам дали го сложих и този стих, Евреите 10.14, и с него ще приключим, ще се помолим и ще вземем Господна вечеря. Защото с един принос, и той е принос Исус Христос, Неговата жертва на кръста. Защото с един принос, казва той е направил съвършени за винаги онези, които се посвещават. Той говори за нас. Но говори за всички онези, които ще повярват, защото той е принос. Тая жертва на Исус Христос, която днес ние ще почетем и ще се изпълним, тя е за всички. За тези, които те първа се раждат, те, които още по-нататък ще се родят, докато Господ реши. Това е съвършената жертва на Христос, затова тя е съвършена, затова тя е и завършена и последна. Няма да има друга. И затова и посланието към евреите е толкова провокативно и затова той е написано към евреите. Защото те отхвърлиха Христос и вярваха, че могат да продължават да се пренасят жертви и всичко ще е наред. Авторът казва не. Има само една жертва, последна, тя е на Христос. И ако ти отхвърлиш тая последна жертва и последствията от тая последна жертва, ми няма спасение. Няма друг начин, по който човек може да се спаси, казва Библията, освен чрез вяра в нашия Господ и Спасител Исус Христос. Точка по въпроса. Ние сме повярвали. Бог е вложил духа си в нас, но родил ние сме Божии лица, ние сме Божието семейство. Ние имаме единство с Христос и в очите на Бога това е съвършенството. Духовното съвършенство. Единство с Исус Христос. Това, което ни остава, е да го живеем. Но нека да не забравяме, дори и провалите, когато имаме, че в крайна сметка кои сме наистина. И защо сме тези, които сме. Не заради делата ни, не заради добрите ни постижения, не за това колкото сме умни, способни, колко много знаем или не знаем, а за това, кои сме заради нашата вяра в Исус Христос. Така че днес ние ще вземем Господна вечеря и по този начин ще се преклоним и ще почетем жертвата на нашия Господ Исус Христос. И да знаем и да си припомним, че ние сме тези, които сме днес. И имаме това, което имаме благодарение на Него и то чрез вяра, не чрез нашите дела. Аз мисля, че това се заслужава наистина да му се поклоним и да издигнем името му. И това за мен е един момент, в който наистина някакси да смирим, ако щете, дори себе си. Господната вечеря е място наистина и за смирение. Защото тя говори за жертва, за нещо, което е направено за нас, нещо, което ние не можехме да направим. Така че нека да се помолим. Аз ще помоля така, Стефчо. Нека да се помолим за малко, да се преклоним, да се поклоним на Бога и след това ще вземем Господната вечеря.